Здравейте, аз съм Funnygame Videos и това е паркур мапа на BlastBG, Blast the Jumping, така се казва мапа. И тук, Коста Майнак, дори не знам какво означава Майнак. Значи се кефи мапа, щом си го изтивил, значи ти хареса. Да, кефи се на макс на този мап, наистина се старахме доста на този мап, да. На този мап, наистина се старахме доста на този мап, естествено. Какво изречение, не знам, просто така е коментар. И благодаря за 200 абоната. Е, добре. Така, играе се на креатив. Малко табелки е забрал човека. Така че, нищо. То даже аз тук мога ли? Той не е чит. Не е чит. Тото ли е ноу чит? Така. Я, фейл. Щом се фейлвам на втория джъмп, представи си коша на Питер. И ето и... Не мога го минава, е. Много трудно е. Ге. Ге го. Знаеш как се прави. Яааа! Невъзможно. Чакай. Ако успеят от тази страна... Не. Е, гачи, паркур мапа е. Един коментар. Е, гати, паркур мапа е. Ако става тук е? Наш. What the f... Добре, я на... Така. Фил. Добре, ако успея... Да го мина. Така, не. Значи, мисля, че се прави така. Също така е така. И мисля, че и така се минава, да. Открихме му начина. Добре, добре. Ха! Ха! Фак. Фейл. Така. Малко се фейлвам. А, малко. С такъв мап. Как да не се фейл ни човек? Някаква коза отдолу. Цък, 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 цък. Ето готово. И сега, ето като се скача. Уин! И добре. Някакви картини има тук. Не знам какво да правя сега. Тръгвам. Не, не е тук. Да няма скрита врата в картините, я. Не. Добре. Пинокиото? Не. Що да работа я тук? Не. А да не е някой скрита врата тук? Нещо от този сорт. О. Оди. Оф, то вали. Добре. Така. Тайм. Сет 0. Така да бест. Не мисля да качвам всичките лияни. Джетпак, бе, джетпак. Пусвам джетпак. Един джетпак. Добре, тук съм. И ако кошки. Така. Махай се, крабо. Шш, шш, чуката. Ди да стоиш на паркора. О, мислях, че няма го мина. О, и ти си мислиш, че няма го мина. Ма го минах, защото съм про. Because I'm pro. Fuck. Добре, добре. А ти... Възможно ли са с скачане? О, да, възможно ли са. О. О. Мина го. Мина го. Мина го е. Shut up. Тук някъде команд блок ли има? Коста тук е? Коста тук е? Как ми ги дадоха? Ей, тук има много, да. И да, и ги унес там. Бикън блокове имам доста. Фак. Така. Така. Я се чуя някакъв команд блок, пък то бикън блокове. Добре.
Мисля, че с тези джамбустове, даже не знам. Аре, аре, ден, че идва много. Е така. Шет! Супермен нещо... Падна. Аре? Аре, Супермен! Не, не, Супермен. Супермен fails all the time. Пуп, пуп. Добре, това мисля, че е почти невъзможно. Освен за Супермен. Ге! Ай... Аз ти го мога само като съм без jump boost. Някой като съм jump boost са филъм. А като съм без... Не. Ге го е. Йес! О, от това же аз мога и така. Йее, лайка бос. О, фак, фил. Добре, аз му даже мога да... Това не е чит, тотали не е чит. Но не знам. Мога даже и така. Йее! What the fuck излетях? Станах Супермен. Така. Е така спрей. Супермен стел. Опа. Добре. Оу, Супермен стел. Оу, не. Не, не си го посмил. Де не си го помислиш. Аре, давай. Давай. Не, не мога така. Ще же яко да мога се качет така някакво по стълбите. Не. Ай. Фак. Impossible. Да, impossible. Не. Не. Къде бях? Тук къде бях? Добре. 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 То аз мога и така, ама... Да то даже аз така ще го правя. Шет. Не. Тук ли бях? Де я знам, то тук е съвсем объркващо. Но съм пропуснал едно, две. Де я знам. Добре, добре, няма да читвам. Много. Добре. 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 Не! Не добре. А я. Шит! Оу, лайка бос. Аре бе. Аз бях тук горе. Не, не тук чак. Бях и тук мисля. Добре. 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 Аре бе, закачах само. Добре, добре, добре. Най-трудното. Я. Добре, не мога го стигна. Нищо, последния джамп. Добре. Фью. И за какво имам? Хейст 2 и Стрент 2. Честно. Не знам. Само джамп буст и спид. Е. Бикъм блок, което са доста добре. В тези случаи. Дай по-нагъмст. Дай газ. Дай газ. Преди да са ми свършили суперите. А, шит. Не, свършиха. Къде бях? Ето къде бях. Добре, мисля, че ти трябва да се мине с... Не, не, не трябва. Не, трябва. Отдира, знам пък аз. Не съм... Аз този дете си направил мапа. Дори тук какво се прави? Чест. Еее. Добре. Какво пиши тук? Разбрах, че харесваш диаманти и легендарки, добре. Този мап е направен от BlastBG и... КБДС Сокър. Някакъв футболист тук. И мисля, че свърших мапа. Поне така си мисля. Да гледам само. Да, май това беше всичко от този мап. Така. Да. Надявам се да ви е харесало. Добре, че гледате. Ако искате, харесайте клипа и се абонирайте за мен, ако искате. И... Да. Чао. Кой скажи? Бягай. И така. Бягай, точно така. И...
Чао.